И здравейте хора, това е третия епизод от поредицата на Team Fortress. С мен пак и Крис. Здравейте. И в момента играем Attack and Defense, току-що влязохме. Няма какво да правим и решихме да снимаме. Добре, шпионин. Тъкмо си нагласях стола за удобна игра. И спечелих ново оръжие. Браво. За нас забавлението е винаги да правим хубави клипчета. Те са едни хубави клипчета. Като начало не е зле. Да, така е. Такова спечелих човек. Бизон. Спадва фрейма. Стой. Спадва фрейма. Нещо спада постоянно. Аз се рендървам в момента и не ми е лесно. Къде бе? Знаеш какво, ще си бъда шпионин, както трябва. Нещо не ми кача над 100 FPS, не знам що. Качва вече 170, 180, добре. Те биха. Не, ние бихме. Вие бихте. Ти къде си? Си. Ти си ли си? Лузър. Да, бе. Не, бе. Да, бе. Само че аз не видях кога почнахме клипа. Нищо. Това пъти си. Ще го направим 15 минути този клип. Така, да ви уведомим, ще имаме нов член в отбора. Любо. Най-вероятно. Той ще снима на лига. И Battlefield 3. Ако се навие. Той не каза, че ще се навие. Той каза, че ако се навие, ще снима. Такой мене, бе. Е важното да има постоянство. Да. Да, както ако сте забелязали, вече качваме всеки ден по поне 2 клипа. Ако има много сабскрайбове, лайкове, коментари, ще може и повече. Сега. Естествено. Не сме щедри хора. Да. Sims ти играеш. Да. Тук аз не намирам никой по отбор. В смисъл, не знам къде съм се забил. То как му би? Искам да ти кажа, че аз се бях скрил до един. И щях да го убия много яко. Не знам що. Компютъра ми какво му става? От 250 FPS става на 80. Доста бързо. В момента е на 100, ама аз не играя в момента. Ти червен ли си, бе? Да, що? Бати тъпия. Да. Правиш мисля, че си от противника отбор. Той си мисли, че ще му убие. Аз съм силен. Човек, аз не виждам никой. Да, бе. Не, бе. Човек, да се само моите виждам. Сега съм гледам ти как виждам. Ето ви и вас. Ние сме яки. Ти с картечните ли си? Да. Има Значи, да, убих. Даже аз стрелях в теб. Да, ето виж, убихме. без стрелял си ти. Да, бе, я погледни. Няма пък. Не е ли ако искам? Тук няма такива неща. Ти па ще ми кажеш. Да, Лора в момента се прави на заспава. Да. Напоследък качваме доста. Също така, ако има желаящи да се присъединят към нашия канал, които познаваме. Не е нужно да ги познам. Аз нямам нищо против и не познати. Стига да са добри и не се отказват. Да са постоянни. Да.
И да качват често. Да. Така че ние да можем да си почиваме. Да, аз не си почивам, само аз качвам. Да, бе. Качил ли си един клип, ма? Да, бе. Ти качил ли си? Да. Колко? Един. Кога? Вчера. Вчера не е качвам клип. Айде, бе. Вчера съм стоял до 5 часа да рендервам. Да, бе. Не, бе. Идиотос. Те всички ти казват. Симса, виждам те. Виждаш ми ти. Ти къв си? Снайпер. Тогава не виждам те. Мико, ти виждаш един с картечница, като моята, нали? Не, просто някакъв с картечници. Не всеки О. човек с картечница съм аз. Жалко. Някой ме запали гадно. Аз. Дам ти са, не види. Ще те убия. Или ва. Аз. Аз имам 0 кила по дяволите. И аз имам по 2. Кой сега е лузър? Тима. Ти бе. Охо. Нано нещо си е убит. Симса, ти снайпер ли си? Не. Видях един снайпер. Ма беше прекалено глупав. Факт. Как ме О, уби? май сега влизам да ви подпаля всички. Бе, влизаш ти. Ето, Мен вече ме убих. Аз съм във вашия респаун. Не ми пука, защото аз вече съм мъртъв. Да пия малко нести. Ще дойда от вашата. Ало, Симс. Кажи. Нищо. Охо. Водим доста стойностен разговор. Нали? Това ще намерихме за мобилно залачче. Да. Ти къв си, бе? Червена, ние сме заедно. Ти що си червен, бе? Що си от добрите, бе? Защото съм добър, бе. Кой те излага, мило момиченце? Ти ми утре вестиче. Тих, че не слушат малки деца. Да, и тогава го цензурирай. И сега. Кажи му точката. Без това си имам доста работа. Нали? Това ми липсваше да цензурирам. Ти нищо не правиш по цял ден. Аз нищо не правя. Да, точно ти. Are you crazy? Ти си crazy, честно. Ей, то как не му... Оу. Откуда ще му съживи? Не, факт. Тук има животче. Фак. Умирам. Цък. Critical hit. Умирам. Да му се не види. То колко живот взех и той накрая ме уби. Мале, то как ще го убия това. Те си са много добри, бе. Нали, аз бях от тяхната. Защото не съм прекалено добър, ще да ви помогна. Беше и заради това сега са добри. Да. Не, бе. Аз съм хеви, майка, и сега тя ги пребивам. Аз съм втори в класацията, така че... Ти ли си втори, бе? Аз съм втори, бе. Спите ли, бе? Не. Не, снимаме. Снимаме. На Team Fortress. Ние не можем да живеем без снимки. Ние сме кифли пауър.
И пак сме тук. Още 3 5 коври. минути. Лора, я засечи 5 минути, бе, моля те. Добре. Не. Ей, ти мен ли ще обяжа? Ей, то ме уби и вие бихте. Не. Те биха. Еми, добре, хора, мисля това да е за този клип. Лайквайте, сабскрайбвайте, показвайте клиповете ни, приятели. И да, предполагам, че това е всичко. Чао от мен. Чао и от мен. Лора нещо не чувам, тъй че чао и от нея. И до скоро.